в шалтера. Днес е един хубав ден. Госпожата е при майка си в Куртиен, господинът е по работа в Лион, аз... Прости ми, тато. Прости ме, че не съм при теб. Но тази вечер аз имам среща с моя любим, с моя желан, с моя скъп Калвадос. Ще си пина в крилатчето за здравето на тато. Един момент, Шери, мъжът ми изключи шалтера. При тебе светна ли? Не. Странно и при мене не. А сега? Още не. Не мога да разбера, изрично му казах да изключи шалтера. Не се вдетинявай. Мъжът ми сега пътува за Лион, а икономката за Куелебек. За къде? Това означава, че сме сами. Все пак в моята гарсионера щеше да ни е по-удобно. Но, мили, 100 пъти ти казах, че не ходя в апартамент на чужди мъже. Все пак, когато една мъжна жена се подаде на съблазън, тя не го прави в мебелирана стая. Но мебелите са си мои. Все едно. Опасно е. А тук се чувствам сигурна. Тук бих могла дори да си отмъстя. Да си отмъстиш? За какво да си отмъстиш? Убедена съм, че Бернар си има някаква малка приятелка. И ще ми се отдадеш само за да си отмъстиш? Отдадеш. Но колко старомоден израз. Ние все още не сме стигнали до там. Клодин, ти ми бягаш от месеци. Не говори толкова, направи нещо. Какво да направя? Това, за което винаги си мечтал. Сладкарница? Какво да съм искал сладкарница? Целуни ме, например. Не толкова бързо. Сега имаме време. Да. Искаш ли нещо за хапване? Не, нали току-що ядахме. Но бих пинал нещо. Чудесно. Джин, водка, коняк. А има ли калвадос? Разбира се, калвадос. Странно, калвадосът е свършил. Уиски може би? Да, уиски може, то вдига тонуса. Защо? На теб необходим ли ти е? Не разбира се. За нашата първа нощ, която ще бъдем съвсем сами. Щастлив ли си? Да, с вода, ако обичаш. Защо? Не съм свикнал с алкохола, когато съм в тренировки. Но сега не си на тренировки. Обичаш ли ме? Толкова много пъти съм ти го казвал. Кажи ми, пак, колко ме обичаш? Изваредно. Знаеш ли, много смешно говориш. Ти изобщо завършила ли си училище? Не, как разбра? Случайно. Колко победи с нокаут имаш? Няколко, аз печеля по точки. Така ли, как по точки? Много просто. След всяка успешна акция получавам точки. Право падение точка. Успешна пътя точка. Сега разбираш ли? Чудесно. Аз ще си облека нещо. Мислиш ли? Защо не? Не знам. Струва ми се, че имам огризение на съвестта. Ти? Аз какво да кажа? Ти съвсем сигурна ли, че мъжът ти е заминал? 100%. За боксер не си особено смел. Не става въпрос за смелост. Вероятно в 5 рунда ще го победя. Но ако такова нещо се появи в пресата, треньорът ми ще ме убие. След 4 дни имам среща. Би трябвало да живея порядъчно. Чисто уиски.
Нищо. За нашата първа нощ, Клодин. Прекалено много говориш, Шери. А с твоите мускули би могъл да получиш всичко, което си пожелаеш. Винаги ще победиш. Дано, но все пак у нас щеше да ни е по-удобно. О, моля те, не говори глупости. Не знам, може би си втълпявам, но... Стига. Какво е това? Пижама. За кого е? За теб, разбира се. Чия е? На мъжа ми. Не, няма да облека пижамата на мъжа ти. Но тя е прана. Аз имам достоинство. Скъпи, аз не ти предлагам гащите му. Не, няма да облека пижамата на мъжа ти. Тогава нищо няма да обичаш. Клодин, моля те, достатъчно ужасно е, че го мамиш. Искаш да кажеш ние? Пардон, аз не го познавам. За мен той не съществува. Следователно, аз не мога да лъжа човек, който не съществува. Колко си интелигентен, Ширли. Хайде, целуни ме. Поцелуване си по-добър, отколкото по философия. Клодин, има някой. Къде? Това! Економката да ви Знаех си защо не отидехме от дома. Ана, какво правите тук? Вие, госпожо? Аз се спуснах влака и не съм дължна да ви обяснявам. Да, госпожо, ще ми позволите ли да се облека? Ана, питам ви какво правите тук. Нали мъжът ми ви закара на гара Монпарнас? Да, госпожо. И? Какво и? Влака ли изпуснахте? Не, госпожо. А парите ли изгубихте? Май, по-добре аз да си вървя. Оставаш. Слушам. Не исках да ги харча. Кое? Парите. Като се стоях на гарата и си помислих аз да не съм луда, да дам 100 франка само за да видя баща си. Той може и да не е вкъщи. Предпочитам да си ги сложа в банковата сметка, защото аз имам спестовна книжка. Ана, дадох ви пари, за да заминете, не за да оставате. Значи, госпожата искаше да се отърве от мен? Аз нямам ни най-малката причина, за да... Господинът не е ли причина? Сигурно искате да сте сами. Ана, вие не разбирате, не може да говорите така с мен. Дали уважаемия господин ще бъде възхитен, ако разбере, че госпожата не е заминала при майка си? Чуваш ли, Клодин? Разбираш, още се разбира. Скъпа Ана. Ана, елате, Ана. Заповядайте, седнете. Така. Скъпа Ана, знаете ли, сега всичко ще ви обясня. Но, Клодин, ти не можеш да я обясниш. А защо той се бърка във всичко? Ана, я ми дъхнете. Не, госпожо, това е неприлично. Ана, вие сте пила. Не, аз съм силно католична. Аз съм антиалкохолична. Седете, Роберева тук. Мириши. На какво ти мириши? Аз не разбирам от алкохол, но това е алкохол. Не съм алкохоличка, не съм госпожо. Калвадос. Разбира се, Калвадос. Госпожо, затова няма бутилката. Госпожо! Само 2 малки чаши. Няма нищо, Ана. Аз не ви се кая. Но все пак, защо да не изпиете 1-2 малки чашки след толкова дълъг и изморителен ден? Да, госпожо. Благодаря, госпожо. И госпожата няма да каже на уважаемия господин. Няма, разбира се. Но нали и вие няма? А защо и аз няма? Скъпа Ана, нали няма да кажете на уважаемия господин, че сте ни видяла? Не, но... Тя се колебае, загубени сме. Скъпа Ана, защо се колебаете? Не се колебаят.
По-точно не знам. Да, разбирам, Ана, разбирам. А вие искате да мълчите с чиста съвест? Да. Да. Добре. Този господин тук. Госпожа? Можете да ми казвате просто Анна. Този господин е приятел от детинство. Но, уважаеми господин... Не, уважаеми господин, не го познавам мой. Защо казахте ухо? Но защо казахте ухо, Анна? Няма никакво ухо. Аха. Значи, този господин и аз подготвяме изненада за уважаемия господин. Той не трябва нищо да разбира. Да. Значи, Започвам да разбирам. когато след няколко дни уважаемия господин се върне вкъщи, вие няма да му казвате, че сте го видяла. За да не разкрием изненадата, сега разбрахте ли? Не, госпожо. Скъпа Ана, аз по-добре ще ви обясня. Нали имате банкова сметка? Да, но е много малка. Именно. Ще ми позволите ли да я увелича? За да купите мълчанието ми. Скъпа Ана, купете каквото желаете. А сега може да си лягате. Скъпа приятелко, знам, че стана много късно, едва ли ще успеем да уредим нашия въпрос, затова аз ще се тръгвам. Не се В притеснявайте. никакъв случай не мога да притеснявам съня на Ана. Останете, освен това. Госпожата вече извадила и пижама, но Това е за да му е по-удобно на господина, ако по-късно иска да си почине. Скъпа Ана, вие все по-добре ме разбирате? Да, вие също. Скъпа Ана, трябва да ги вземете. Всичко хубаво е до 3 пъти. Благодаря, господине. Благодаря. Сега вече се успокоих и мога да си легна. Лека нощ, Ана. Лека нощ. Ако телефона звънне, не го вдигайте. Все пак няма никой вкъщи. Естествено. Госпожата е при мама. Аз съм при татко. И няма никой вкъщи. Лека нощ, госпожи и господа. Лека нощ, Ана, приятни сънища. Благодаря и на вас. Ние имаме още много... Исках да кажа по-късно. Година, ако беше ме послушала и отидем у дома. Но какво ти става? Бернар е в Лион. Подкупихме икономката и сега сме съвсем сами. Идваш ли, скъпи? Хайде! Да, но все пак у нас ще да ни е по-удобно. Но какво ти става? В сокарниците имаше повече въображение. Да, защото там има музика, а музиката ме разнежва. Така ли? Ела, ще ти пусна радио да се разнежиш. Момент, бебче. Изключил съм шалтера. Секундичка, шериф. По-бързо страх ме от тъмното. При теб светна ли? Не, Странно е при мен. А сега? още не. Може да е станало късно съединение. Ела, миличко. Ела, седни тук. Ела. Бях сигурен, че съм го изключил. Сърчице мое, ти си в моето царство, от днес той е твое. Чувствай се като у дома си. О, скъпи, ако знаех, че е толкова голямо, щях да донеса и другите куфари. Куфари? Защо? Защо? За да се настаня тук. Глупавият ми Бао-Бао. Моля те, не ме наричай Бао-Бао. Защо? Ти си Бернар като кучетата сам Бернар. Те си никъде. Аз не съм кръстен кучетата сам Бернар. Нито на свети Бернар. Аз съм си просто Бернар. Но за мен ти си малък верен Бао-Бао. Предан като сам Бернар. Така може, така може. Колко съм щастлива най-после сами.
Ти щастлив ли си? Невероятно. Скъпи, трябва да ти призная нещо. Какво? Аз се съмнявах в теб. Катрин, това е ужасно. Смея ли да попитам защо? Ами, забрани ми да ти се обаждам вкъщи. И аз си помислих, Кажи ми бързо, какво си помисли? че си женен. Кой? Аз женен? На такъв ли ти приличам? Интересно. Какво би направила, ако наистина бях женен? А? Много просто. Щях да те убия. Глупости. Нищо подобно. Но това вече няма значение, защото ти си свободен и ми принадлежиш. И повече няма и да ти се обаждам, Защо вече? защото оставам тук. Къде? Бал, колко си глупав тук при теб! Не, това е невъзможно. Защо? Защото трябва да правя ремонт. Ма няма нужда, толкова е хубаво. Да, но тапетите не ми харесват. Тогава аз ще надзиравам майсторите. Не може. Това е работа на икономката Мяна. Пък и аз няма да живея тук по време на ремонта. Аз ненавиждам хаоса. Чудесно, тогава ще живееш до мен. Изключено. Аз трябва да наглеждам Ана все пак. Анна, защо? Защо? Защото за грубата работа не я бива, но за финната не е прекалено тъпа за това. Ама твоята Анна е голямо бижу. Защо не я уволниш? Ще го направим. Въпрос на време. Нали се сещаш, първо трябва да се намеря друга икономка. А тогава отложи ремонта, докато намериш друга. Не може. Заради дупките не може. Какви дупки? Дупките в стените. Нищо не виждам. Разбира се, защото са зад тапетите. Какво ти преча след като са зад тапетите? Те само да ме пречиха. Те изсмукват звука. Какъв звук? Когато се говори, разбира се, има такива места в апартамента, от които ако говориш, нищо не се чува. Това е невероятно. Слушай сега. Това е така нареченото обратно ехо. Разбираш ли? Дупките се смукват звука, но не го отразяват. Я не се за нас. Искаш да кажеш, че в Да, сега апартамента... ще ти демонстрирам. Бернар, какво правиш? Нищо не разбирам. Ето, видя ли? Нищо не чу. Аз говорих толкова силно. Това е невероятно. Какво каза? Казах, обичам те. Ето, разбираш ли се, кровище, защо не мога да те оставя в апартамента с тия дупки? Но, Бернар, ние сме вече 2 месеца сгодени и искам да съм тук при теб. На мен такива не ми минават. Сърчице му, не го казваш това. Виж сега, дай да не говорим за нашето бъдеще. Нека говорим за прекрасното ни настояще. Си ли щастлива, че си тук до мен, а? Естествено. Мили, искам да разгледам апартамента. Апартамента? Какво да му гледаш? Апартамент като апартамент. Не, целият апартамент, цялото ти царство. Еми, добре, щом ти е приятно. Откъде да започнем? Оттам. От тук. Оттам? Да. От спалнята. Не знам, може би ще е малко разхвърлено. Няма нищо, бал. Виж какво, Катрин, икономката ми е доста разпилян човек. Можеш ли да си представиш само? Веднъж намерих нейно бельо в гардероба си. Тая ще я побъркам. Добре. Нека да оставим спалнята за накрая. Колко си ми умно, бебче. Не ми казвай, бебче, това ме прави още по-млада. А мен по-стар, така ли? Ти си бал. Добре, хайде да започнем от кухнята. Чудесно. Нека да започнем от кухнята. Какво правите тук? Спя. Спите!
Бернар, коя е тази? Икономката, не виждаш ли? Икономката? Радвам се да се запознаем. Аз, госпожо. А госпожица? Да, веднага се сетих. Но не за толкова, нали, бал-бал? Ана, обяснете ми какво правите тук? Тя каза, че спи. Това не е нещо особено. Катерин, ти не се маси, ако обичаш. Ана, обяснете ми какво правите тук. Тук? Да, тук. Ами излизах от стаята, за да... Нали се сещате, Аз господин? не ви питам какво правите тук. Така ли аз помислих? Защо не заминахте при баща си? Нали там трябваше да отидете? Ами, исках да си спестя пари. Това е чудесно, Ана. В касичка ли ги слагате? Не, имам си спестовна книжка. Парите, които ви дадах, не бяха за спестовната ви книжка, а за билет. Бернар, вместо да си караш на Ана, защо не ни запознаеш? Добре, това е икономката ми, Ана. Чух вече. И? Какво и? А аз? Какво ти? Обясни коя съм аз. Да. Това е госпожица Катерин Коран. Приятелка от детинство. Искам да кажа от ученическите години. Аз. Бал, не си ме тъпи така. Не наказвай бал пред нея. Защо? Тя е моралистка. Ще си втръщи. А вие може да изчезвате. Но аз мислех, че... Не се притеснявайте, Ана. От днес нататък аз ще се грижа за господина и без това скоро ще бъда господарката в този дом. На кой дом, моля? На този, разбира се. На този. А какво ще става с госпожата? Госпожата? Но, Катерин, тя ти казва вече госпожа, нали разбираш? Ана, госпожицата все още не е госпожа. Така че вкъщи нямаме госпожа. Ясен ли съм? Да, господине. А сега си лягайте, утре ще имате много работа. А като започнем и ремонта... Пак ли? Да, Ана, заради дупките. Заради... Какви дупки? Ана, вие спите права. Лягайте си, утре ще ви освежа паметта. По-добре да ме освежите още сега. Лека нощ, Ана. Доколкото разбирам, господине, госпожица, ще става госпожа. Затова все още не знам какво да правя с госпожата. Сега вече ви разбирам. Ана, Да, господин. ако някой дойде... А кой? Някой. Може би господина, който е заминал при майка си в Компие. Точно така, Ана. Не сте ли виждали, нали? Лека нощ, Ана. Да. Бал, моля те, дай нещо и от мен. Ана, вие сте ми много симпатична. Господице, вие също. Скоро спестяванията ще са повече от моите. Но аз не съм дръбнав. Лека нощ, Ана. Ами ако някой се обади по телефона. Ана, ако някой се обади по телефона, просто не вдигайте, нали, без това сте при баща си. Последен въпрос, господине. А какви са тези дупки? Ана, утре ще ви обясня подробно, а сега не оставете, имам да разговарям с младата дама. Мога ли да ви попитам, а колко време ще продължи разговор? Ана, с младата дама имаме да обсъдим важни неща. Мога да разбера, но ако по-късно се уморите и искате да се почините, бих ви посъветвала да отидете в кабинета. Там се говори по-спокойно. В кабинета? Да. Но аз искам да разгледам апартамента. Госпожице, разбирам ви, но спалнята на господина е толкова разхвърлена.
Аз, за съжаление, не успях да разтребя заради пътуване. Нали разбирате, господине? Но едва ли ще е по-разхвърлено от обикновено. О, неописуемо. Ако отворя вратата, ще се оплаша. Бал, тя се срамува да ми я покаже в този вид. Да. Добре, тогава ще отидем в кабинета. Сега доволни ли сте? Да, господине. Изчакайте ме малко. Имам нещо за госпожицата. Намирам я прекрасна. Не е по-тъпа от всякога. И не мога да разбера защо трябва да ходим в кабинета. Но Бал ти обеща. Не може. Добре. Госпожице, това е за вас. Ако по-късно се умрите, искате да се почините. Браво, Ана, браво. Вие се сещате и за малките неща. Добре. Разкошна е Ана, чия е? Мое. Единственият разкош, който си позволявам, е красивото бебе. Господина, нали има пижама в чантата? Да, нали излага гостите, че заминавам командировка. И значи господин няма какво да прави в спалнята. Да, Ана, бъдете спокойна, няма да отида там. А сега последвайте ме в кабинета. Там се говори най-добре. Бал, тя ти е като майка. Знаеш ли, не бива да я уволняваме. Добре, щом така казваш, няма да... Всичко наред е, господине. Защо, Ана? Да ви пожелая лека нощ. Лека нощ, Ана. Лека нощ, Ана. Лека нощ, госпожице. И приятни разговори. Лека нощ. После сами. Обичаш ли ме? Обожавам това съкровище. Но, Бал, обещахме на Ана. Да, добре, ти върви напред, аз ще взема уиски. Защо? То вдига тонуса. Но аз искам да съм трезва, когато... Защо? Как защо, Бал? Нали трябва да ми разкажеш какво ще е след като се оженим? Това ли? Добре, ти върви напред и си преоблечи. Аз ще ти разкажа най-подробно след мъничко. Чакам те! Ключът е вляво, Родини. Да, ключът е вляво. Второ уиски. Треньорът ми, ако разбере, направо ще ме убие. Шери, тук няма уиски. Но как да няма? Лично аз оставих бутилката на барчето. Провери по-добре. Сигурно съм пиян. Скъпа, тук има водка, джин, коняк, но уиски няма. Но моля те, лично аз оставих бутилката там. Тя не може да се изпари. Но уискито е течност. Но бутилката не е. Ти винаги ли така се шегуваш? Да не пия, Анна... О, не. Абсурд. Нали си има бутилка кълбадос? Не. Това е вече прекалено. Сега ще не участвам. Моля те, не пред мен в този вид. Всички спортисти ли сте толкова срамежливи? Один, моля те. От 8 часа съм тук и още нищо. Да, но разбери, все пак не е така лесно една омъжена жена да изневери на мъжа си. Один, моля те. Но защо? Ти нямаше ли такива намерения? Друго я, че се представих нещата. Да, знам, с музика, но знаеш ли, любими, изчакай ме в стаята, идвам след минутка. Защо точно сега трябва да говориш с нея? Не мога да я оставя да ме краде. Моля те, имай търпение, хайде. Идвам след малко. Първо парите, сега и уискито. Сърчице мое, ако бизнеса ми върви добре, до 20 години ще може да си купим една малка къщичка край едно красиво езеро. Това ще бъде прекрасно. Милича, къде е? Туалетната. Ела, слънчица, ще ти покажа. Тук ще ти светли. Това уиски къдче ли се изпарява. Всяка седмица нова бутилка трябва да купувам. Моля ви, госпожо, спях. Но ви се моля. Къде е? Кой? Ана, къде е уискито? Аз не го знам никакъв уискито. Ана, това е алкохол.
Питам, къде е бутилката с уиски? Госпожо Кълнари се, нямам си никаква представа. Това минава всякаква граница. Значи, лично аз оставих бутилката с уиски. След това Моля, и за това ме събуждате посред нощ. Всъщност нямам никаква представа. Знаете ли, можете да си лягате. Да, госпожо. А няма ли да искате уиски? Не, благодаря, не съм жадна. Освен това, бутилката е празна. О, Ана, вие защо не спите? Исках да преброя бутилките. А вие къде бяхте? В банята. А господинът къде е? Наобал е в кабинетата, нали вие там ни изпратихте? Това е добре, Дано. Дано. Дано никой да ни попречи на господата тази вечер. Не се притеснявайте, Ана, толкова е тихо в този апартамент. Прекрасно е. Много е тихо. Ана, моля ви само, когато си лягате, лампата да загасите. Да, госпожице, задължително. Лека нощ, Ана. Голям късмет, че стените са толкова дебели. Светлия, след това в банята вдясно, мили. Благодаря, скъпа, банята вдясно. Но не, вече не мога да говоря толкова дълго, без да запаля цигара. Баба, по-бързо трябва да ми разкажеш. Иван, секундичка само. Не съм си го представил така. Цели 3 дни сами в апартамент. Какво става? Защо ви гасите лампите? Защо не спите? Ами не мога. Първо господинът, сетне господинът. Моля. Исках да кажа, че с тази пижама господинът прилича на господина. Да, знам. Ако ме послушате, бих ви казала, че трябва по-малко да се разхождате. Губите се време. Ана, колко сте фриволната, вие сте на служба при господина. Да, но не като дете гледачка. Господата са достатъчно големи. Шери, къде си? Идваш ли? Да, скъпа, идвам. Защо не отидахме от дома? Не, бебе. Моля те, чувствай се като у дома си. Ще й кажа на Ана спокойно. Да, господине. Ана, вие не спите ли? Помислих, че може би на господина му трябва още нещо. Всъщност да. Бих искал утре да приготвите за закуска шоколад. Да. Две препечени филийки с масло. Две яйца варени 4 минути, за да бъдат рохки, мед, орехи, угасени ядки. Това всичко за господина ли? Не, за... Да, бебето знам. За вас, господине, и вие ли ще пиете шоколад? Всъщност да. Малко разнообразие ще ми дойде добре. Ще е достатъчно разнообразие. Шоколад с мляко, мили? Искам шоколадът ми да е с мляко. Мляко. Да, заради диетата. Защо пазиш диета? Искам малко да напълне. Но, скъпа, аз не искам да напълняваш. Аз съм луд по финни жени. Луд по финни жени? Ама ти преди мен финна жена, имал ли си? Не, скъпа, заклевам ти си. Ти си единствената жена в живота ми. Добре, но съм прекалено слаба. Не си слаба, точно си. Не, искам да напълня поне 5-6 килограма. Тихо! Сплят! Кой спи, нали? Двамата сме тук. Никой не спи. Не бих била толкова сигурна, господине. Ана, искам шоколад с мляко за закуска. Глупости. Ана, кажете ми, бебчето струва ли ви се прекалено слабо? На мен всякак ме харесва. А на мен не ми пука какво мислите. Знам, че съм прекалено слаба. Не си слаба, стройна си. Платиш ми по нервите. Значи, с шоколад или без? Шоколад с мляко, Ана. А теб не те карам да го пиеш. И без това си дебел. Чухте ли само? Не сте клюща. Не ме интересува. И аз искам шоколад с мляко. И ще ме крещи.
беден тип. От благодарност, че му правим брака, ти крие един от друг. Ама нищо. От мен да мине. Поркайте се шоколада с мляко. С мляко! С мляко! Какво става тук, Ана? Полудяхте ли? Защо? Тръжкате вратите и крещите с мляко, с мляко. Не съм казал мляко. Ана, да не прекалихте с кълвадоса? Заяждате се, госпожо. Вземете една чашка, която изпих за здравето. Но, Ана, аз не искам. Ана, знаете ли, аз само се пошегувах. Ана, да изпием чаша коняче за сдобряване, а? Коняче. С удоволствие. Ана, кого обичате повече? Мен или господина? Този там? Ана, говоря за уважаемия господин. А няма ли да му кажете? О, няма, разбира се. Предпочитам госпожата. Мило, аз също. Как? Вие ме обичате повече от уважаемия господин? Ана, исках да кажа, че аз също ви обичам. Онзи там? Това е по-комплицирано, отколкото си мислите. О, чак пък комплицирано. Ана, мислите ли, че уважаемия господин е склонен на подобно нещо? Да. Не, госпожо, никога. Значи вие мислите, че постъпвам нечестно. Ама вие го правите само защото мислите, че господина... Да, всъщност за правене нищо не правим, за сега само си говорим. И вие ли? Какво значи и вие ли? Исках да кажа, само той ли говори или и вие говорите? Говорим на смени. Ана, сигурна ли сте, че уважаемия господин... 100%. Ана, мъжете са по-различни. Да, но за нашия господин изобщо не трябва да се притеснявате. И той е в същото положение. Какво правите? Ами говорим, не виждаш ли? Смее ли? Добре, говоря с когото си поискам и когато си поискам. Да, но... Моля те, върни се в стаята и идвам след малко. Добре, но няма да се бавиш, нали? Зависи колко е различно всичко, Робер. Каза ли Какво? за закуската? Да. Господине иска шоколад с мляко за закуска. Знам. Не знаете, аз още не съм ви казала. Грешка. Значи шоколад. А вие, госпожо, и вие ли ще пиете шоколад? Не знам, всъщност още не съм решила. Но нали искате да напълне? Кой? Откъде ли хрумна подобно нещо? Извинете, това е сигурно от умора. Не съм свикнала да лягам. Аз не искам шоколад с мляко за закуска. Защо? Луд съм по-закръглени мадами. Аз не съм закръглена. Не съм. Ама защо се дразнеш? Защото не ти влиза в работата дали съм закръглена или не. Ама ти без шоколад си мой идеал. Така ли? Тогава искам шоколад с мляко за закуска. Звучи така. Шоколад за цялото семейство. Много нещата. Сега, моля те. Би отишъл в спалнята. Идвам след минутка. Да, разбира се, но няма да закъсняваш, нали, че спиме се вече. Между нас казано, госпожо, ще ми позволите ли? Кажете. Намирате ли нещо в господина, което да ни намирате в господина? Примерно. Примерно. Помислете се спокойно. Не знам. Ами, той ме обича, боготвори ме, пламене ме. Идваш ли, скъпа? Спиме се вече. Пламене.
Казах ти, че идвам след минутка и те помолих да ме изчакаш. Не, ще те изчакам тук, защото няма да дойдеш. От тогава предполагам, ще ми позволиш да изпия чаша вода преди лягане. Пламенен. И не сте много весел. Напротив. Не е така, както си го представихте. Сигурно сте уморен. И още как? Аз съм в тренировки. Би трябвало да сте поне 8 часа. А какво тренирате? Аз съм боксер. На ваше място не бих си позволила такова нещо. Не. Ана, можете ли да пазите тайна? Дължна съм. Вече съжалявам. Имам усещането, че тя ме използва. И най-хубавото е, че не мога да разбера защо. Господине, послушайте ме, влезте вътре, иначе тя пак ще се ядоса и пак няма да можете да спите. Да, права сте, Ана. Къде е? Чака. Знаете ли, Ана? Ами мисля, че не бях справедлива с него. Той е добро момче, нали? Много добро, щом на госпожа ви. Това харесва. Да. Право сте. Аз, кой може да е? Ужасно съм жаден. Не съм си доизпушил цигарата. Но това не е сигурно е вашата цигара. Разбира се, че е мой. Ама да не би пак вие да сте пушила? Не. Ще видим ние тази работа. Господинът ни е много весел. Нещо ми сте в добро настроение. Личи ли ми? Малко. Между нас казано, господине, ще ми позволите ли тази младата дама, приятелката ви от детинство, не е точно вашия тип? Вие ли така мислите? Да. Доколкото познавам господина, уважаемият господин обича жените от типа на... Исках да кажа като госпожата. Права сте, Ана, права сте. Да. Аз наистина харесвам жени, които са Изискани. Ой, самият господин е толкова изискан. Намирате ли? Нямам думи. Какво да ви кажа, Ана? Понякога дори съвършения мъж може да сбърка. Да, но при господина се случва. Рядко. Така е, Ана, така е. И за всичко е виновна госпожата. Госпожата? Да. Последно време имам чувството, Че? пазарува прекалено често, ако ме разбирате. Вие сте несправедлив към уважаемата госпожа. А вие мислите, че госпожа... Точно така мисля, Ана, така мисля. Изключено. Изключено господинът е сбъркал, също като с малката. Знаех сега, че бебчето не е това, от което имам нужда. Жалко. Защо? Късно ли е вече? Не. Казах го в по-широк смисъл, Ана. Тогава всичко е наред. Ако ми позволите, господин, да ви кажа още нещо. На ваше място бих приключила нещата хладнокръвно. Да. Имате право, Ана, имате право. Ще приключи нещата хладнокръвно. Ама вие сте истинско бижу, знаете ли? Нека нощта на осветление. Аз. Голям късмет, че още не са се срещнали. Но не биха и могли. Той е в Лион, тя е в Компиен. Господи, 3 дни. Няма да издържа. Най-късно утре сутринта ще се сблъскат в баня. Изходът е един. Трябва да се разотида. Но как?
Госпожо, господинът! Господи, къде? Само се обажда по телефона. Къде се обажда? Не знам, госпожо. Ало, господине? Чувате ли ме? Да, господине. Откъде се обаждате? От Париж? Да, господине. Какво? Работа била уредена. Прехвърлена, бал. Извинете, господине Чоклай. Откъде? Какво? Вие се обаждате просто така. Да, и госпожата каза същото. Да, и тя се обади. Откъде? От Компиен. И тя се връща. Ана, Будя! Ще ви чуе. Или искате да му се обадите? Моля? Защо се връща госпожата? Майката на госпожата прави ремонт и има бояджи. Представите ли си какво е това нещо и госпожата веднага си е тръгнала? Какво ще се радвате да я видите? Колко часа има влак? В 11. Господине, госпожа пристига в 11. Да, след половин час. Ще се радвате да я видите. Вие, госпожо? Сигурно и госпожата ще се радва да ви види. Да. Защо аз съм тук? Това е дълга история, господине. Ще ви я разправям, като се върнете. Няма нужда да ми благодарите. С удоволствие. Защо му казахте, че се връщам? Не искате ли? Да, какво да правя с буксюра? Не се тревожете, госпожо. Бързо отивайте на гарата, а сонзи вътре, аз ще се оправя. Вие сте истинско пишете. Госпожо! Вие какво не се облича? Боже, господи! Робер, трябва да ставаш! Робер! Боже, господи, той е застал. Вие забудете го веднага, нямате време. Сега вълба. Дано и там да мине всичко гладко, че ако и този е заспал, става страшно. И това ми било лъже. Добре, че съм над тези неща. Боксерът вече се облича. Мислих и реших. Няма какво да се церемония. Направо го изгонете. Разчитайте на мен, госпожо, ще го изхвърля веднага. Какво ще да правя без вас? Госпожо! Куфара. Не можете да пристигнете без куфар. Да! И вземете такси. И внимавайте да не ви види. Знаете ли, няма какво да се церемония. Направо го изгонете. Мислите ли, че ще се справите? За 2 минути, госпожо. Ако се наложи, ще го нахултирам. С кого да започна? С господина или с спортист? По-добре да изхвърля боксера, знае ли човек? Ало? Облякохте ли се? Още не. И залезте веднага. Това беше най-ужасната любовна нощ в живота ми. Повече не бих могъл да я преживея отново. Няма да й се наложи, господине. Сега ме чуйте, давам ви 10 минути. Разбрахте ли ме? Трябва да изчезвате. Но какво стана? Наистина ли мъжът ти се връща? И всеки миг. Колко килограма е? И 20. Айде. Ужас! И това ми било боксер. Че от бебето по-ми е страх. Господине! Кой е? Господине, госпожата! Госпожата? Да, Къде? Не, само се обажда по телефона. Добре, че вдигна слушалката. Ако бях послушала господина, не знам. Добре, и какво каза? Че изненадата е пропаднала. Какво, майка не се е зарадвала ли? Зарадва се, ама майката на госпожата прави ремонт, има бояджии вкъщи. Представите ли се какъв хаос е там и госпожата веднага се е тръгнала. Как се е обадила тогава? Обади се майката на госпожата, не съм ли ви казала? Не. Всъщност, да. Не мога да ви разбера. И кога пристига? Влака пристига след 20 минути. 20 минути?
Боже Господи, какво ще стане с мен? Господине, няма страшно. Казах на госпожата, че господинът изобщо не е заминал и че се уредил нещата си от тук. Браво, Ана, вие сте невероятно, вие сте истинско бижу. Ой, това като че ли съм го чула днес. Какво ще правим сега? С бебето. Спокойно, ще уредя нещата, свикнала съм. Исках да кажа, с удоволствие ще помогна на господина. Вие, господине, вземете си такси и бързо посрещнете госпожата на гарата. Между нас казвам, Ана... Господине, не се изповядвайте, нямате време за това. Катрин, ставай! Защо? Жена ми се прибира. Не ми пука. Каква? Жена си? Каква жена? Моята, разбира се, слава Господи, имам само една жена. Ти си женен? Щом имам жена, значи съм женен. Не, това не е вярно. Това е вярно. Това е единствено. Вие мълчете! Ти ме излага! Ме обезчести! Това не е вярно! Стигнали! Ана, успокойте, трябва да се успокоим. Господини, ще трябва да ми плащат вредни. Госпожице. Ти си млада, слаба, удивителна. Не ми говорите, вие сте един добренки! Моля се, госпожице. Вие ми харесвате. Искам да кажа, че господинът изобщо не подхожда на такава млада и хубава дама. Ана! Той ми обеща! Пълта от бизон! Ма и на госпожата също от 20 години. Какво? Той е женен 20 години! И ме лъгал! Той младее. С Богом, бебче. Тоест, довиждане, малка Катрин. Ще ти обясня всичко, когато отмине бурята. Чантлата, можете да пристигнете без Без вас чак. съм изгубена, благодаря ви. Вие, госпожице, избършете си сълзите и послушно си вървете от дома. Нямам намерение да ходя никъде! Тук съм си от дома! Да не съм луда да си напусна къщата! Госпожице, Катрин, моля те, разбери сериозността на това положение. Ана, моля ви се, обяснете. 5 минути, айде, господин Петър. Не се сърди, малка Катрин. Всичко ще се подреди. Не е толкова тъпа, малката Катрин! Ти ме излага! Сега ще умреш! С удоволствие, скъпа, но сега бързо! Госпожице! Не можах! Не можах, не успях! Спокойно, госпожице. Този път не успяхте, другия ще успеете. Какво безобразие да ме будят посред нощ? Знаете ли колко време е това за здравето? Тази ли? Далечната ми племеница. Дъщеря на един чичо. По-добре ли си, бебе? Нали е хубава? Много е боли зъб. Веднъж и мен така ме заболя зъб точно преди боя. По времето на войната ли? Аз съм боксер. И един от най-добрите, освен това е ерген. Нали? Да, разбира се. Точно това и трябва. Точно това и трябва. Представете си. Една така млада, хубава госпожица, девствена при това. Бебена ли си девствена? Да, и он ще си плати за това. Позволете да ви запозная. Това е господин... Как се казва? Роберт. Красавица, нали? Стига скромност. Нали, Катрин? Да. Деца, вие сте създадени един за друг. Защо така гледате? Чудите се, защо бебето ни е облечено. Тя тъкмо щеше да си ляга, когато я заболя зъб. Жалко, че веднага трябва да тръгвам. Но нали разбирате? Да, и бебето също. И тя трябва да отиде да се заболекар. Ама какво ще прави на заболекар посред нощ? Катрин, нали четвърти горе вляво те гори? Иде по-бързо. Обличи се, господин Робер ще бъде така мил да те придружи. Аз? Но защо? Не ви ли харесва?
Напротив, харесва ми, но така изведнъж... А вярно ли, че сте ерген? Да, разбира се, защо питате? Бебето е предпазливо. Миналата година за малко да й се случи нещо много неприятно, но вие вдъхвате доверие. Ой, айде, Катерин, нали, красавец. Да. Красиви боксери. Изчакайте ме аз да се облека и ще дойда за вас. Тя се смее. Тя се смее. Вие сте късметлия. О, да. Да, размяната не е лоша, нали? Да, размяната е много добра. Но с тази взимам я от тук и право у дома. Това тук повече няма да се повтори. Правилно, господине. Аз тук трябва малко да подредя, защото... Красиви боксери. Вие бихте ли ми казали какво правите по това време тук? Аз тук... Господинът е далечен братовчет на господина. Да. Ама вие тук ли живеете? О, не, разбира се. Аз имам разкошно малко жилище, което много бих искал да ви покажа. Съвсем почтенно, разбира се. Вече съм много любопитна да видя малкото ви царство. А колко е голямо? Скъпи господа, бих ви посъветвала да проведете този разговор в новия ви дом. Ако искате и квадратура, можете да измерите. Аз трябва да почистя тук. Благодаря. Да. Благодаря ви, мила братовчетке. Аз не вярвам, че... Че за бобола ще мине Да. Да. А сега... вие вървете и ние тръгваме. Да. И заключете на изрезане, аз трябва да почистя тук. С Богом, мой дом! Ваш дом? Ана искаше да остана тук няколко дни, но така е по-добре. А вие имате ли кухня? Аз? Да, разбира се. Имате кухня? И сте ерген? Естествено, и аргенци също закусват. Но човек трябва да е предпазлив. Я покажете ръката. Ето. Няма хълка. Но и онзи нямаше. Но онзи мръсника беше свалил. А сега, деца, тръгвайте. Какво е това? Асансьора? Толкова бързо? Кухнята. По задното стълбище. Айде. Да, и аз предпочитам там. Злът съм по романтиката. Благодаря, Ана, вие сте истинско пишо. Да, това често ми го повтарят днес. Ще взема и да го повярвам. Скъпи, нали знаеш, мама, каква е нервна, когато има бояджи вкъщи. Аз не съм предполагала, че има толкова много влакове за купи. Само да си оставя купите, нали разбираш? Да. Какво стана, началника на гарата ли те намери? Да, разбираш ли. С един крак вече бях във вагона. Се би ми на мене на коняче. Да, разбира се. Добре, че беше Ана да вдигне телефона. Какво щяхме да правим без нея? Но къде е всъщност тя? Боже, не чува ли, че се прибрахме? Нищо не се чува в този апартамент. Това е от дебелите стени. Ана! Може да е заспи. Госпожо! Господине, колко се радвам да ви видя. Да, не също. Да. Аз въобще не заминах при баща си. Предпочетох да си сложа паричките в банковата сметка, защото, нали знаете, имам спестовна книжка. Да, знам. Но това и изобщо не можете да знаете. Да. Защото, нали, сега пристигате. Ние всъщност предположихме. Точно така. Предположихме. Между другото, малко ми е неприятно, че сте дошли вече. Защо? Защото разхвърлих леглата във всичките стаи. Нали разбирате, трябва да се проветри. Точно така, правилно сте постъпила. Трябва да се проветрява. Можете да си Ще ми лягате. позволите, Да, нали? лягайте си вече, Ана, късно е. Лека нощ. Лека. Каквото и да говорят хората. Ана!
вземете вие телефона. Ние не искаме да говорим с никого. Ано, независимо кой се обажда. Нас ни няма. Да, няма. Няма никой. Ало? Тук е Ана. Ана, икономката. Да. Какво? Майката на госпожата пристигна... Госпожата майка пристигна в Париж, защото има бояджи вкъщи.